Животът ми е преминал на строителната площадка. Винаги съм бил близо до хората, работил съм и съм живял с техните проблеми. Заедно ние изградихме много обекти, с които се гордеем. С годините доказахме, че освен да градим, умеем и да стопанисваме. С екип от знаещи и можещи професионалисти ще създадем една наистина работеща администрация, която ще реши проблемите на общината. Да се върнат на Видин изнесените учреждения и институции. Благоустрояване на улиците на града и междуселските пътища. Възстановяване и облагородяване на Крайдунавския парк. Създаване на публично-частни партньорства. Ограничаване на демографския срив. Дългосрочна програма за развитие на спорта, туризма и екологията. Земеделска стокова борса. Животински пазар. Общинска полиция за охрана на земеделската продукция. Активно участие в европейски програми за развитие на региона. Да, това съм аз. Сам финансирам предизборната си кампания и не съм зависим от тесно партийни интереси. Гласувайте за мен! Купуването и продаването на гласове е престъпление.